Бунт и опит за линч в село Катуница. Поводът – 18-годишно момче загина след скандал в родното село на Цар Киро тази нощ. Роднини на ромския лидер прегазили момчето с бус и ранили двама от приятелите му. Близо 200 полицаи цяла нощ охраняваха селото, за да не се стигне до по-ожесточени сблъсъци. Каква е ситуацията в момента? От Катуница включваме нашия репортер Светослав Иванов. Светлю, здравей! Свалена ли е вече полицейската охрана? В никакъв случай, Ирина, не трябва да се заблуждавате, че въпреки около мен е привидно спокойно, в селото като цяло е спокойно. Само до преди 5 минути тук беше пълно с хора, буквално цялото село е на улицата. Те се срещнаха с ръководството на МВР, което се опитват да овладее ситуацията в залата на читалище Просвета. И внезапно решиха да отидат отново пред къщата на Цар Киро, така че около 200, 300 или 500 души потеглиха към къщите, които с нощи бяха атакувани. Вижте какво се случи тази нощ, как село Катуница се прилича на ивицата Газа в репортажа на Райна Зайкова и оператора Божидар Дойков, които всъщност бяха единствения телевизионен екип тук. Размириците в Катуница започнали вчера след обед. Внуците на Цар Киро се спречкали със свой съсед. Минути след сватата 18-годишният младеж бил прегазен от бус с бясна скорост, който влачил тялото 15 на метра. Момчето издъхнало на път за болницата. В наказателната акция са ранени още 2 момчета, които се опитали да помогнат на приятеля си. Пристигнали на място полицаи също са ранени. Един е с счупена ръка, а друг с обездвижен крайник. Убийството на момчето разгневи жителите на селото, които се вдигнаха на бунт и поискаха да линчуват Цар Кировата рода. За минути селото почерня от тежко въоръжени полицаи. Сума ти народ изтрепаха пред очите на всички. И полицаи блъскаха пред очите на всички. Виж, бус, където мачкаш циганския бус. Вижте само колко такова линейки има. Така, покажи и ти, виж с кръка. Ексомани на 112 ни викат, приберете се вкъщи и се заключете. Ще ги пазиш нашите пари. Този човек повече не е желан в Катуница, защото ще има кръв за кръв. Въоръжени с колови и камъни, жители атакуваха палата на Цар Киро. Изпочупиха прозорците му и го подпалиха. Жандармерията се принуди да скрие родата на Кирил Рашков в една от къщите на фамилията и да я пази от разгневената тълпа. Хората настояват Кирил Рашков да бъде изселен от Катуница. Допълвам статистиката от снощи от тази драма, която се разигра. 6 души до този момент са задържани. Още миналата година хората в селото са направили подписка с искане за изселването на Кирил Рашков от тук. До мен е един от общинските съветници. Добър ден! Добър ден! Защо направихте тази подписка тогава? Аз първо искам да кажа, че проблема с фамилията Рашкови се крие много години назад. И тук е момента да спомена, че за бездействието на държавната власт, аз лично съм заплашен от него. Явно обаче с нощи чашата е преляла. И как няма да прелей? С нощи беше убито едно 19-годишно момче. И как след като толкова години назад държавата не се намесва, не е вземала в свои ръце закона и пред нас е ясно, че и той го показал Кирил Рашков, че той държи закона. Това е неимоверно, ще да стигне до все някой трябваше да стане това. Вие отново отидохте, говоря вие, хората от селото пред неговата къща. До кога смятате да останете там? Ами, както стана известно, ние сме подготвили подписка, в която настояваме да бъде изселена фамилията Рашков. Но искам да отбележа нещо друго. Защо до сега държавата стои и не обръща внимание тези хора какви данъци плащат, какви имоти имат, какви коли карат? Защо? И тук комисар Чонов спомена, че трябва да има престъпление, да може да бъде сезираната бившата комисия Кушлев. Какво трябва да стане повече от това, да бъде сезирана държавата и държавата да влезе в своята роля и да защити нас, гражданите в случая на Катуница? Какво трябва да стане? Тези хора притежават имоти за милиони, коли за милиони и никой нищо не предприема. 1 лев данък не плащат. Никой не се води на работа. И това всичко става под носа на държавата. И това поведение го демонстрират пред нас. Не Шенген. Шенген ни наприемат поради една проста причина. И тя е корупция. Това, което демонстрира Кирил Рашков пред държавата, се нарича корупция. Добре. Благодаря ви за тази позиция. Оставаме тук, както и ние като полицията ще получим подкрепление. Миролюба Бенатова пътува насам. Така че очаквайте във вечерните ни новини развитието на тази драма. Тръгваме към къщата на Цар Киро. Ако той реши, може да се обади на редакционните телефони в BTV. Знаем, че той е скрит.
Ако случайно иска да се извини, ще получи тази възможност, макар че изобщо не е ясно дали хората тук биха му простили. Колеги. Светослав Иванов, наживо от село Катуница за размириците там тази нощ. Светлио, благодаря.